Добре вечер, дами и господа, правоправо, новото с предаването Бързи сме днес, това е пети епизод, иначе казва полицай по цици, пета част. Аз съм мъже. Дами и господа, това е едно невиждано до сега представление, онлайн телепредаване. Оператора, ако вече ще отиди на тази шачето сме да кажа, моля ти се, това е сензация на века. Арен човек, натално сте, тук е танцовалното облекло, смисъл инструмент. Айде оттам до стола седнали човек. Това е пета част, последна за нашето предаване. И се казва Приятел, мале, тича са опуска 4. Умрете всички полицаи заедно. Мафия отград. Добър вечер, което ти чуе. Аз съм от Ямбол. Достър съм тази дискотека. Намира се в фантастико студентски град. Чакай да остава това чисто малко добре. Стой да не бутя, момче. Добре, може малко. Ма така, много ме е отбиен. Ай, стоп. Кой ме буташ, бе? Какво е това? Това не ви тъбе. И господа, това беше отвърка. Бъде след днес пета част. Полицай по цици! Да е, пета част приключи, тичат това пушка 4. Полицай по цици! Не ги виждам ръцете, този от Ямбол, полицай по цици! Мога дишам чак.